страхотна. Може. Ама ти си много фотогенична. Добре, аз искам да е тогава. Ще отидем в гората, нали? Пъснахме. Айде да ходим си като не може. Айде отидете вие. Ние няма да ходим. Джан гледа как е сняла сега. Къде си? Не знам. 8 до 4 Три кофе. Аз имам сладоледна по... Да, вътре. Къде отиде? Може ли да иде да я погала? Ми тя се скри. Аз я виждам. Къде е? Ето я за тези пръчки. Тук. Не. Стигаш ли я следвала? Добре. Вики върви направо, не обръщай. Вики, казах ти да не обръщаш. Защо я носиш натам? За да я снимат. Не разбра ли, че я снимат? Ето няма да е весело, ето ли? Значи трябва да оставим да се върви. Страхотно. Страхотен клип става. Вики. Госпожа Борисова ти каза, че може да хванеш болен. Добре. Така ли? Да. Що? Не знам. Вики, стига не обръщай. Добре. Аз постоянно изпускам. Къде отиде? Тя се грижа за косенурката, заради това сега, разбираш? Ето я. Аз съм я учила така да има жалост към животните и тя го проявява. Не обръщай към. Добре. Нека не обръщай. Ще обръщай. Бабо, хайде, тя ще се прибере, хайде косенурката спре. Да, трябва да излизаш в гората. Тя натам върви, не бойте. Тя гората е наляво, надясно ще гора. И до вода ще стигне. Айде, спираме с клипчета. Ой, да те тогава. Да.